Здравейте, приятели! Пускаме за продажба тази рулонна самопреса. Марката е Кроне, модела е Кар 150. Какво ще рече? 120 ширина на 150 височина на рулото. Системата на връзване е Сезал. Една наистина опростена машина, позната от доста време насам. Състоянието е оригинална боя, перфектно, проверена машина, комплект с кардан, вериги. Цената е 9200 лева. Произведена в Германия. Германска машина. Стандартен подбирач. Много опростена, предпочитана машина за трактори с минимална мощност от 40 конски сили. Лека, компактна, не толкова висока, подходяща за равнини, също така и за високопланински терени. За повече информация можете ни потърсите на телефон 0893 949 898 и на 0896 747 947.